Днеска реши да поработи. Днеска му е първи учебен ден с Улия. Направи сефтето на Улия. Златце излиза и то добро. Не знам дали се вижда. Ето тук е един едър парчак. Само че слънцето свети. Идеално жми. Не знам дали се виждат златинките добре. Реката горе-долу става за работа, леко е силна водичката. Айде, Калинчо, подавай. През 10 секунди по една лопатка, че не сме фанали добре наклона тук, не позволява. Вите така. Айде, после ще ви покажем крайния резултат. Да видим за какво става въпрос. И после с Калинчо ще ходим да пиеме бира. Нали така, Калинчо? Айде.